плод на верност, ще даде плод на покорство в живота ни. В името Исус Христос. И в името Исус ние всички заедно казваме Амен и Амин. Отдайте мощно слава на Господа. Алелуя! Исус е достойният. Благодарим на Бог за хвалението. Нека Бог да ги благослови. Халелуя! Можем ли да ги окуражим? Халелуя! За тяхното служение. Халелуя! Халелуя! Слава, слава да бъде на Исус. Амин! Халелуя! Преди всеки един дъжд има вятър. Но след вятъра идва дъжда. Халелуя! И дъжда, когато идва, напоява. Дъжда, когато идва, напоява всяка почва. Халелуя! И ние искаме дъжда на небето на това място. Амин! Халелуя! Имаме велик Бог. Амин! Колко от вас се сещат за словото от миналия път? Да, ни се сещам. Нали? Ще ви подсетя. Говорихме за мощта на вярващия. Алелуя! Говорихме за това, че има сила в Божието Слово, има сила в твоите думи. Когато взимаш Словото на Бог и го поставяш в устата си и го изговаряш с вяра, казахме, че има сила. Халелуя! Нали, това са прекрасни неща, нали, които споделих в миналата седмица. Нали, те са били за мен благословение и са много важни неща. И казахме, че тази сила не се състоява във всеки един човек, но тази сила се състоява в вярващия. Халелуя! Така че когато вярващият човек взима Божието Слово с вяра и го поставя в сърцето си, в живота си, в устата си и изговаря Божието Слово, и казахме, че идва победа. Халелуя! Идва победа. Халелуя! Така че бъди готов за победа. Халелуя! Но споделвайки всички тия неща, разбира се, че тия неща са много важни. Да вярваш в Божието Слово, да вземеш Божието Слово и да го изговориш за живота си. Но зад всичко това стои още едно нещо, което е свързано с вярата, свързано е с изповядването. И това нещо е покорство към Бог. Халелуя! Аз се водя по принцип записки. Когато получавам, нали, слово така от Бог, обичам да си ги пиша. И един ден, 28 февруари, като видях записките, съм получил само тази фраза: победа, пълна победа чрез покорство. И аз вече като проповедник, нали, разбира се, търся материали от Словото на Бог и разширявам всичко това, за да бъде по-ясно. Така че днес ще говорим за пълна победа чрез покорството към Бог. Халелуя! Така че нужно е да имаш вярата в Бог, за да имаш победа. Нужно е да изповядваш Словото на Бог, за да извикваш победата в твоя живот. Но също така не можеш да отречеш и покорството, не можеш да изоставиш покорството, не можеш да го отхвърляш покорството в твоя живот и да се кажеш: аз вярвам в Словото, аз ще изговарям Словото, и без покорство очакваш като че ли Бог е длъжен и
просто да върши всичко онова, което ти искаш. Бог е Бог праведен и верен, да извърши всичко онова, което е обещал в Словото си, но, има едно но когато има едно но, да знаете, че има нещо, което трябва да направите. И това нещо но, което трябва да направите, е покорството към Господа. Халелуя! Така че прекрасно е, хубаво е, нали, да ви говорим за благословенията на Бог. Аз също харесвам някой да ми говори за благословенията на Бог. Аз се вдъхновявам дори когато на вас ви проповядвам за благословенията на Бог, за обещанията на Бог, за вярата, за силата, която имаме от Господа в живота ни. Но пак достигаме до едно но, че имаме нужда от покорство в живота ни. Така че колко хора искат благословенията на Господа да изобилстват в живота им. Така че обърни се сега към човека до себе си и му кажи: живей в покорство. Халелуя! Така че пълна победа чрез покорство. Амин. И ще ви прочита едно обещание в Божието Слово за Божия народ. Нали, това е в Стария Завет, Второзаконие, 28 глава. Тук Бог дойде и говори Слово и дава обещание за своя народ, евреите. Но ние знаем, че в Новия Завет всеки, който прие Христос, то се причислява част и става част от Божието царство, става част от Божието семейство. Халелуя! И Библията ни казва в друго място, че ние имаме един по-добър завет. Халелуя! И Библията ни казва, че някога ние сме били чужденци, пришелци на обещанията на Господа, но ето, че днес казва Словото, чрез кръвта на Исус, чрез завета, който имаме в Него, ние сме близо до тях. Халелуя! Така че благословението е за тебе. Халелуя! Така че Божието Слово ни казва във Второзаконие. Ще прочита малко по-дълго във Второзаконие. Всички благословения ще ви прочита. Разбира се, че има още допълнителни към тия обещания, но Второзаконие 28 глава ще ви прочита благословенията, които Бог има за вас. Халелуя! И кажи: аз ще ги взема. Халелуя! В името Исус. И стиха започва така: ако слушаш добре гласа на Господа, халелуя, твоя Бог, и старателно изпълняваш всичките Негови заповеди, които днес ти заповядвам, тогава Господ, твоят Бог, ще те издигне над всички племена на света. Халелуя! Ако слушаш добре гласа на Господа, твоя Бог, и старателно изпълнява всичките Негови заповеди, ако се покоряваш на Господа, своя Бог, и старателно изпълняваш всички Негови заповеди, правиш качествено решение, взимаш качественото решение в твоя живот и казваш: моя живот не е мой, но той е на Господа. И виж Той какво обещава за теб. Тогава Господ, халелуя, твоят Бог, ще те издигне над всички племена на света. Така че когато ти се покоряваш на Бог, когато ти взимаш истинско и качествено решение в твоя живот, да живееш за Господа, тогава Бог ще върши неща за тебе. Тогава Бог ще върши неща в твоя живот. Тогава Бог ще те издигне. Халелуя! И всички тези благословения ще дойдат върху теб. Халелуя! И ще придружават
ако слушаш гласа на Господа твоя Бог, благословен ще бъдеш в града и благословен ще бъдеш на полето. Благословено ще бъде роденото от тебе, плодът на земята ти и роденото от добитъкът ти, малките на говедата ти и овцете ти. Благословени кошът ти и ношвите ти. Благословен ще бъдеш при влизането си. Благословен ще бъдеш при излизането си. През градската порта Господ ще поразява пред тебе неприятелите, които се надигат против теб. Бог ще порази врагът, който се надига срещу теб. Когато си покорен на Господа, когато живееш животът си за Господа, когато просто единият ти крак е в църквата, единият ти крак е в Господа и единият ти крак просто е в света. Господ ще поразява пред тебе неприятелите, които се надигат против теб. По един път те ще излизат против теб и чуй това. По един път врагът ще излиза против теб, а по 7 пъти ще бяга пред тебе. Врагът ще бяга 7 пъти пред тебе. Халелуя! Господ ще заповяда да дойде благословение върху теб, в житниците ти и във всичките ти начинания и ще те благославя в земята, която Господ твоят Бог ти дава. Така че този стих ни говори, че Господ ще те благославя там, където си. Халелуя! Без значение икономиката, без значение какво става с валутата в света, без значение какво става с банките в света, без значение колко съкращения има в работа, без значение колко не върви твоят бизнес, но Господ ще те благославя там, където си. Господ ще заповядва да дойде благословение върху теб в житниците ти и във всичките ти начинания и ще те благославя в земята, която Господ твоят Бог ти дава. Господ ще те утвърди като свят народ за себе си. Господ иска също да бъдем твърди като свят народ в Неговото царство, за Него. Но Бог не може да ни утвърди, докато също нямаме покорство в Него. Защото започна стиха: ако слушаш добре гласа на Господа, твоя Бог. С едни думи, ако си покорен на Господа, своя Бог, Господ ще те утвърди като свят народ за себе си, както ти се е клел, ако пазиш заповедите на Господа, твоя Бог, и ходиш в Неговите пътища. И всички племена на света ще видят, че ти се наричаш с Господното име. Халелуя! И ще имат страх от тебе. Господ ще направи така, че да изобилстваш с блага, да изобилства плодът на утробата ти, плодът на добитъкът ти и плодът на земята ти в страната ти, за която Господ се е клел на бащите ти да ти я даде. Алелуя! Господ ще ти отвори, Господ ще ти отвори доброто си съкровище, небето, за да дава дъжд на земята ти на време и да благославя всички дела на ръцете ти, и ти ще заемеш на много народи, а няма да вземеш назаем. Господ ще те постави глава, а не опашка, и ще бъдеш само отгоре и няма да бъдеш отдолу.
ако слушаш заповедите на Господа Твоя Бог, който днес ти заповядвам да ги пазиш и вършиш, от думите, които днес ви заповядвам, да не се отклоняваш надясно или наляво и да не служиш на други богове. За всяко едно благословение, за всяко едно действие на Бог, за всяко едно нещо от Бог в живота ни, за да го придобием, за да го вземем в живота ни, има нещо, което трябва ти да направиш. Да, нужна е вярата. В Евреи се казва, че без вяра ние не можем да угодим на Бога. И невъзможно е, казва, без вяра да се угоди на Господа. За да угодиш на Господа, ти трябва да имаш вяра, за да извикваш неща, които не съществуват. Ти трябва да говориш Словото на Бог. Но, за да се случи всичко това, е нужно също така покорство в твоя живот. Така че вярата, изповедта и покорството, те са свързани като един сноп. Те са свързани ръка за ръка. И не можеш просто да ги отделиш тия трите неща. Не можеш просто да отделиш вярата от покорството, не можеш да отделиш вярата от изповедта, не можеш да делиш изповедта от вярата и изповедта от покорството. Тия три неща са свързани взаимно. Така че трябва да имаш истинско и качествено решение в твоя живот. Да, ти вярваш, стъпваш с вяра в обещанията на Бог. Декларираш неща. Бог сътвори, казахме, всичко с Словото си, с думите си. Нищо не се случваше, въпреки че силата беше там, Святия Дух беше там, докато не дойде дума от Бог, докато не дойде Слово от Господа. Бог сътвори, казахме, света чрез думите си. Той каза да стане това, Той каза да бъде светлина и стана. Той каза да бъде ден, да бъде нощ и стана. Бог всичко сътвори с думите си и ние днес ги взимаме всички тия благословения, които Бог има за нас, чрез вяра, чрез изповед и чрез покорство в живота ни. Така че когато говорим за просперитет, когато говорим за благословенията на Господа в живота ни, те не са нещо, което е ново. То не е нещо, което идва като ново влияние. То не е нещо, което идва като нова вълна. Не. Просперитета е бил дори в Стария Завет. И просперитета го виждаме в живота на Исус. Исус е бил най-проспериращият някога, който е живял в тази земя. Идват хора, 5000, 10 000 души. Просто изведнъж така му хрумва да нахрани всички тия хора. Исус е бил най-проспериращият човек и просто с една дума, цак, всичко се случваше. Халелуя! И той снабдяваше всяка една нужда. Така че Исус е бил най-богатият, който е ходил в тази земя. И дори когато се е родил като дете, още само беше на няколко минути и часове, богатството дойде. Нали се сещате за трите мъдреци? Дойдоха с мирна, злато и се поклониха на Господа. Дойдоха и дадоха всичко, най-доброто от себе си и се поклониха на Господа. Така че просперитета не е нещо ново, което го говорим, или ако сте го чули някъде другаде, че просто това е ново учение. Не. Просперитета не е ново учение и просперитета не е ново Евангелие, но просперитета е в Евангелието. Просперитета е част от Евангелието. Но за да дойде този просперитет, има се също така условия, които трябва ти да направиш и да вършиш в твоя живот. Така че казахме, за да вземеш
всичко това, което Бог има за теб, ти трябва да вярваш. Второто, ти трябва да изповядваш, да говориш Словото на Бог. И третото, което днес говорим, е покорството. Така че пълна победа чрез покорство в твоя живот. Така че нужна е вяра, за да имаме победа в нашия живот. Но вярата е свързана с покорството. Вярата и покорството са свързани, а не можеш да имаш победа, ако нямаш покорство в твоя живот. Ти мога да изучаваш неща, просто да си чул просто от някой проповедник, от някой пастор за неща. И просто само да си ги научил и да имаш вяра в това нещо. И да говориш и да повтаряш всичко това. Но ако нямаш покорство към Бог, това, което може само да се преобърнеш, да станеш, е като един папагал. Папагала просто какво прави? Взима думите на изучените думи, учителът, който му казва, нали, и го учи в това нещо, и папагала взима всичко това и го повтаря. Но няма покорство. Виждал съм такъв филм, където примерно папагал с домакинът си, домакинът просто му казва, стопанинът, нали, просто да направи нещо, той не го прави. Но е изучил да повтори думите, така че той е папагал, но няма покорство. Така че много пъти се прообразяваме или се съобразяваме се и ставаме като папагал. Изучаваме неща и ги повтаряме, но нямаме покорство към Бог. И в Яков, 1 глава, 21 и 22 стих се казва така: затова, като отхвърлите всяка нечистота и преливаща се злоба, приемайте с кротост всъденото слово, което може да спаси душата ви. И 22 стих казва: бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели, да лъжете себе си. Така че с едни думи, бъди покорен на Словото. Не само да бъдеш слушател, чул си за просперитет, чул си за благословения, понеже ти харесват, чул си за повдигане, понеже повдига мотивът ти, вярата ти, който няма нищо лошо, добре е да се вдъхновиш с Божието Слово. Но не бъдете само слушатели, но бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели да лъжете себе си. Така че когато просто не сме покорни на Бог, ние лъжем себе си. Какво е да бъдеш покорен на Бог? Да бъдеш покорен на Бог, както го казва стиха, бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели. Да бъдеш покорен на Бог означава ти да изпълняваш Словото на Господа. И ако Словото на Господа казва, че ти трябва да съблечеш старата дреха, старата мантия и трябва да се облечеш в новия човек, да облечеш новата дреха, че трябва да изоставиш старите си пътища и трябва да почнеш да ходиш в чистота и в святост. Това е Божието Слово. И Божието Слово казва: търсете и онова освещение, без което никой не може да види лицето на Господа. И ако ти нямаш освещение, ти не можеш да видиш лицето на Господа. С едни думи, ако ти нямаш покорство към Бог, Бог не може да ти се явява. Бог не може да се изяви. Бог не може да върши неща в твоя живот. Всяко обещание се взима чрез завет в Господа. А какво е завет? Някои хора го казват, че е споразумение. Някои хора го казват, че е договор.
но това е повече от споразумение, завет. Това е повече от договор, завет. Нали, за завет, когато говорим какво е завет, мъж и жена, те са в завет, включват брак пред закона, благославяме ги пред Господа, те включват завет. И какво е завета? И какво правят? Те изповядват, че също докато просто смъртта ги раздели, нали, те ще бъдат заедно. Завет е нещо повече от договор, споразумение, но завета е посвещение към срещния човек. Така че когато жената включва завет с мъжа, тя се посвещава на мъжа. Тя вече не гледа други мъже. Мъжът, който включва завет с жената, той се посвещава на жената. И той не гледа други жени. Това е завет. Да посвещаваш себе си на Господа. Да бъдеш изпълнител на Словото, те прави ти да бъдеш покорен на Бог. В Евреи казва да търсим онова освещение, без което никой не може да види лицето на Господа. И ако без посвещение Бог не ти се явява, ако Бог не ти се явява без посвещение, не виждаш лицето на Господа, е въпрос към всеки сега, който трябва да си зададе и отговора, да си замисли върху това. Ако нямаш посвещение, Бог не ти се явява, как очакваш тогава да дойдат благословенията на Бог, ако нямаш посвещение? Благословението на Бог идва там, където има посвещение. Благословението на Бог идва там, където има посвещение. Бог се явява, виждаш лицето на Господа и когато виждаш лицето на Господа, ти виждаш всичко. Нужда дойде, в името Исус набдена. Буря се надигна, в името Исус отихната. Планина дойде, в името Исус преместена. Защо? Защото виждаш лицето на Исус. Бог ти се явява чрез посвещението и когато имаш Исус, ти имаш абсолютно всичко в твоя живот. Така че нужно е покорство. Вярата също е нужна, изповядването също е важно, но покорството към Бог е също важно. Така че вяра без покорство няма победа. И това го виждаме в Яков. 4 глава, 7 стих. И се казва така стиха: и така, покорявайте се на Бога, но се противете на дявола, той ще бяга от вас. И 8 стих: приближавайте се към Бога и той ще се приближава към вас. Измивайте ръцете си, вие грешни, и очиствайте сърцата си, вие колебливи. Има и колебливи. Какво е да си пък колеблив сега? Халелуя! Благодарим ти, Господи. Непостоянен, колеблив. Надигнал се буря в твоя живот и забравяш Господа и се опитва с твои способности, с твои начини просто да се изправяш пред всичко и да излезеш от всяка ситуация и си мислиш, че Бог просто не ти е нужен. Колеблив. 7 стих се казва така: покорявайте се на Бога, за да бяга дяволът. Първо стиха не почва: противете се на дявола и той ще бяга от вас. Стиха не почва така, но много хора, много вярващи го взимат и казват: противете се на дявола и той ще бяга от вас. Да, и аз го вярвам, и аз го казвам: противете се на дявола и той ще бяга от вас. Но стиха не почва така.
Стихът почва и така: покорявайте се на Бога. И запитайка и почва: но се противете на дявола и той ще бяга от вас. Стихът завършва с точка. И където има точка, край, завършено. Това изречение. Покорява се на Господа, противява се на дявола и той бяга. В Новия Завет имаше една случка, където на един човек имаше 7 сина. Те са видяли Павел какво прави, другите ученици какво правят, че в името Исус те гонят демони, изговарят името Исус, хора се изцеляват, изговарят името Исус, свобода се случва, изговарят името Исус, демони крещат, пищат, бягат от хората. Тия хора не познаваха Бог, тия 7 хора, тия 7-те сина на този човек не познаваха Бог и нямаха нищо общо с Бог, нямаха нищо общо с Божието Слово, нямаха и покорство към Бог. И те си помислиха, че могат да имитират това, което са видяли. С имитация не става. Единствено нещо, което може да стане, то става чрез начин на живот. И те видяха, че учениците гонят демони и те почнаха да правят същото. Отидоха при хората, които бяха обладани и заповядваха в името на Богът на Павел, когато той изповядва: ние ти заповядваме, излез. И какво стана? Демона почна да говори от човека и каза: добре бе, кои сте вие? Павел признава, Петър признава, Исуса признава, но вие кои сте? Без авторитетни. Покорството към Бог те прави ти да имаш авторитет и в духовния свят, не само в материалния свят. Когато идва авторитета на Господа, той идва и в духовния свят. Авторитетът на Господа, той ще те облече и духовно. На първо място той те облича духовно, авторитета на Бог, и става видимо в този свят. И ти ходиш с авторитета на Господа. И тези хора нямаха авторитета на Бог, нямаха покорство към Бог. И накрая какво се случи? И Библията ни казва, че демоните почнаха чрез хората просто да ги бият, да скъсат дрехите им. И това, което стана, просто те избягаха. Това ще стане, когато човек просто няма авторитет от Бог, ще бяга. Когато се противостоява на дявола. Но когато имаш покорство към Бог, ти имаш този авторитет, ти имаш тази дреха на авторитет в духовния свят, пред началства и власти, пред демони дори. Имаш този авторитет, Бог идва и те облича със своя авторитет. Защо? Защото си бил покорен на Господа. И когато Бог те облича с този авторитет в духовния свят, и ти живееш в този свят материален, който е, нали, който се вижда. Духовния не го виждаме, но той е по-реален от този свят. И когато ходиш в този свят, ти ходиш с авторитета на Господа. И там, където отиваш с авторитета на Господа. Халелуя! Покорството към Бог ще накара дявола да бяга. И когато имаш покорство към Бог, всички тия благословения, всички тия обещания, те ще те наследят. Исус казва, повярвалите ще наследят всички тия знамения. Чудесата, изцеленията, знамтяването, те ще те наследят. Когато вярваш в Исус, когато вярваш в Словото Му, стъпва здраво на Неговото Слово, дори да преминеш през долината на мрачната сянка, ти казваш: Господ е пастир мой,
няма да остана в нужда. Ти се държиш на Божието Слово и ти вярваш, изповядваш Словото на Бог и ти ходиш в покорство към Бог. И тогава идва победа и благословение в твоя живот. Покорството е да кажеш да на Бог. И когато казваш да на Бог, тогава Бог воюва за теб. И когато Бог воюва за тебе, тогава победата е на 100% в твоя живот. Амин. Амин. Какво е да кажеш да на Господа? Божието Слово идва и те удра, идва като изобличение, ако живееш просто в грях. И ти казваш: да, Господи, осъзнавам, разбирам, че ти показва сега милост към мен. Ти изпраща Словото си към мен. Осъзнавам и разбирам, че ти имаш и нещо по-добро за мен. Но сега, Господи, аз казвам да на Тебе. Покайвам се. Прости ми, Господи, за този грях. Прости ми, Господи, за този компромис в моя живот. И ти казваш да на Господа. И да кажеш да на Господа, това е покорство към Бог. И когато се покайваш, ти спираш, изоставяш старият начин на живот, компромис, прекратяваш го, лъжа, спираш, клюкарство, спираш, удумване, спираш. Това е да кажеш да на Господа. Това е ти да бъдеш посветен на Господа. Грях, ти бягаш от него, ставаш като Йосиф, бягаш от греха. Дори Библията ни казва, че Йосиф избяга. Дори Йосиф остави на металото си и избяга. Това е, което трябва да направиш, да избягаш от греха, да бягаш от греха и да се приближаваш до Господа. И Библията ни казва в едно друго място: пребъдвайте в мене и аз ще пребъдвам в вас. В Евангелието на Йоан 15 глава и 7 стих казва: думите ми, ако пребъдват в вас, думите ми, казва, ако пребъдват в вас, искайте каквото и да поискате, ще ви бъде дадено. С едни думи, ако моето слово пребъдва в вас и вие решавате да бъдете покорни на мене, искайте каквото и да поискате, ще ви бъде дадено. Когато казваш да на Господа, Бог воюва за тебе. Ще дам един пример. Не знам защо ми дойде, но е част от моите записки. Може би да изглежда тъп, незначителен. Но виждал съм кечисти как се бият. Нали, по телевизора, не на живо. Нали. И кечисти се бият, но понякога излизат по двама. Нали. Двама по двама излизат. И двама са в ринга. И просто се бият в ринга. И единия просто стои само зад въжедата и протяга ръката си към своя партньор. И той вижда, че партньора му вече е изтощен, че врагът надвива, че всеки момент може да го победи в животът му. И партньора подава ръка. И това, което означава, че той подава ръка и партньорът му само трябва да го докосне, да му каже да на тебе, и тогава идва партньора, влиза в ринга и нокаутира противникът. Халелуя! Ето това ще направи Исус. Ти си в този ринг, искаш, не искаш, но ти си в този духовен ринг. Така че, ако не си знаел до сега, ето вече знаеш и нека да ти кажа: добре си дошъл на ринга. Но знай, че Исус е от другата страна на въжето и чака, и ръката му е протегната
към Тебе и само чака Ти да му кажеш да на Тебе, Господи, да на Твоето Слово, Господи. И тогава Исус влиза в ринга и както се казва, че Той нокаутира дявола, Той победи началства и власти, халелуя. И когато кажеш да на Исус, Бог воюва за тебе. Когато казваш да на Бог, когато казваш да на Божието Слово, Бог идва, Той воюва за теб. Ето това се случваше в ринга, когато се биеха по двама. Просто единия от въжето, единия в ринга и единия изтощен и просто удра ръката на партньора си и казва да на тебе, влез ти. Това са правилата им. И това е духовно правило, в който ти трябва да кажеш да на тебе, Господи. Безспорно е, ти си прав от първия път, така че не дей да спориш с Бог. Ако спориш с Бог, ще губиш. Мога да отидеш на съд, но пак ще губиш, защото Бог е прав от първия път. И когато ти казваш да на Господа, Бог идва и Той воюва за тебе. Колко хора искат Бог да воюва за тебе? Алелуя! Така че кажи да на Господа и Бог ще воюва за тебе. Халелуя! Кажи да на Бог и Той ще бъде твой защитник. Халелуя! Твоето покорство е да на Бог. Когато имаш покорство към Бог, ти казваш да на Бог. Но също така, чуй сега това, което ще кажа. Непокорството затваря всяка врата. Непокорството не позволява на Бог да работи. Но обратното на това, покорството към Бог отваря всяка една врата. Покорството към Бог позволява Бог да работи в твоя живот. За да ви го направя по-ясен, този пример, тази точка виждаме в Божието Слово, в Второ Летописи, 20 глава, там почва вече историята, 19 глава, 20 глава, с Йосафат. Така че ето го цар Йосафат. Идват едни хора при него и му казват, че голямо множество идва против тебе. Идва да воюва срещу тебе. 3 царе се събират да воюват срещу него и дойде слово от Господа. Божия дух, казва, слезна върху един левит и той изговори Словото на Бог, пророческото слово, избавлението. И Йосафат повярва в тия думи. И това, което той направи, Йосафат каза да на тебе, Господи. И това, което Йосафат направи, постави хвалението отпред. Те отиват на война и постави хвалението отпред. Осъзнавате ли сега, че колко е важно хвалението в твоя живот? Осъзнавате ли сега, че чрез хвалението ще има победа в твоя живот? Хвалението ще отвори небесата. Хвалението ще позволява просто Бог да воюва за тебе. И той постави хвалението отпред. И това е знак на покорство и доверие. А когато има покорство и доверие, тогава Бог воюва за своя народ. Цар Йосафат отива на война. Просто той е въоръжен, военно положение. Царе идват, нации идват, войски идват да се бият с него. Той е във военно положение. Това, което прави Йосафат, взима хвалението, левитите и ги постави отпред. И
отива за война. И там видях една дума, която прочетох днес сутринта, докато разсъждавах върху това, че те са поставили засада. Бог поставя засада, халелуя, срещу врага. Бог прави засада срещу врага и който Бог ще те избави, халелуя, който означава, че Бог воюва за тебе, който означава, че Бог ще даде победа в твоя живот. Така че хвалението е знак на покорство и доверие. Той реши да се покори на Господа и да се довери на Господа. Без значение какво се случва в моя живот, ти си казваш, аз ще хваля Господа, аз ще бъда покорен на Господа, аз ще се доверявам на Господа в моя живот. Когато просто става нажежено в твоя живот, не е нужно да влезнеш в компромис. Не е нужно просто да отвориш малка врата за дявола, за да влезне дяволът. И когато влиза дяволът, знаеш ли какво прави дяволът? Когато влиза дяволът, той не идва да ти дава. Във вид се вижда, че той дава. Библията казва, че той се преструва като светъл ангел, но всъщност не е такъв, какъвто се представлява. Но Библията казва, че той идва само да открадне, да заколи и да погуби. Така че, когато е нажежено пред тебе трудно положение, не е нужно да отвориш врата на дявола. Ама как ще изплата сметките си? Как ще скараме месеца? Не е нужно да отвориш врата на дявола в твоя живот. Но това, което трябва да направиш в трудно време, ти да хвалиш Бог, в трудно време ти да се довериш на Бог. И това е знак на покорство в твоя живот. Халелуя! И когато ти се покоряваш на Бог, тогава Бог воюва за теб. В Съдии 6 глава, 7 глава виждаме Гедеон. Врагът идва, ограбва всичко. Нали знаете, че има сезон на сеене, има и сезон на жътва. Така че първо те сеят и идва сезон на жътва. И ето дойде времето, дойде сезона те да женат това, което са сяли Божият народ. Но ето идва врагът и краде, ограбва всичко, онова, което е тяхното. И по някакси начин те са открили една тайна как да живеят, поне да преодолеят, нали, да оцелеят. И те се криеха в тия ровове, Библията казва, за да живеят. Но Бог не те е призовал ти да се криеш в ров. Бог не те е призовал ти да бъдеш страхлив. Но Бог те е призовал ти да бъдеш силен и смел. И ето го Гедеон, просто той чукаше жито в лина. И Библията ни казва, че ангел Господен му се яви. Докато врагът идва да открадне, да заколи, докато врагът ограбва, идва слово от Господа. Идва слово от Господа за тебе и казва: не бой се, не бой се, мъжо силни и храбри, халелуя. Точно когато си най-много слаб, точно когато си най-много не можеш, точно тогава, когато просто казваш няма как да изплатя наема си, няма как да изплатя сметките си, точно тогава Бог идва със своята слава, халелуя. Бог идва със своето проявление и ти казва: сине, силен си, храбър си, халелуя. И ти ще победиш мадиамците като един човек.
И те бяха 32 000 и това, което трябва Гедеон да направи, обявява военно положение отново. Бог му казва, че трябва да воюват. И ще победи Гедеон. Разбира се, има предусловие също, история, нали, то е за това нещо. Гедеон искаше да се увери. Но Гедеон накрая на всичко това обявява военно положение. И те бяха 32 000. И от 32 000 накрая остават 10 000. И Бог идва и казва, Гедеон, знаеш ли какво? И Гедеон казва, какво? Тия 10 000 са много. И Гедеон, Господи, отиваме на война. Отиваме на битка. Как така са много 10 000? И Бог казва, за да не взимат славата за себе си, за да не мислят, че те са извършили всичко това със своята мощ. И аз ще ти кажа сега, ти кого да вземеш със себе си. Отново виждаме покорство. Йосафат се покори на Бог, постави хвалението, постави доверието си в Бог. Когато отиваш в война, е тъпо, нали? Е глупаво. Човек просто да вземе тамбурка, барабан и да каже, ние идваме на война. Не, напротив. Когато просто някой отива на война, той се озовава по тихият начин. Врагът да не го вижда, да не го чуе и дори изведнъж, когато просто хората се почиват. Кога атакуваха Израил? В събота. Защо? Защото те изпазват седмия ден. Те просто изпазват шабата, както казват. И тогава те нищо не правят. Най-тихо е. И кога влизна врагът? Без никой да чуе, без да издават шум. И врагът влизна. И когато човек отива на война, той не отива с барабани, той не отива с йоника, нали, брат Павел? Но той отива с оръжие и по тихият начин. Но Йосафат направи обратното на всичко това. Той постави хвалението и каза, моето упование е в Тебе, Господи, моето доверие е в Тебе, Господи, аз решавам да се покорявам на Тебе и на Твоето Слово. Щом Ти си казал, че ще имам избавление, щом Ти си казал, че Ти ще снабдиш моята нужда, щом Ти си казал, че аз ще имам много повече в изобилие, щом Ти си казал, че аз ще бъда благословен в полето, ще бъда благословен в работното си място, каквото и да фана ще преуспея, каквото да върша ще успея, аз сега се решавам и се доверявам на Тебе, Господи, покорявам се на Тебе, Господи, аз няма да влезна в грях, аз няма да влезна в компромис, но това, което ще направя, ще Те хваля с моя живот и ще Те почитам с моя живот и с моето действие ще Ти се доверявам в моя живот. И ето го Гедеон също обявява военно положение, военна ситуация. И Бог идва и му казва, тия 10 000 още са много. Нужно беше на Гедеон покорство в Бог, че Бог може да ги избави и да им даде победа. И Бог му каза, иди с всички тия мъже в реката и който пият вода като кучетата, и аз ще ти кажа кои ти да вземеш със себе си. Но всеки, който вижда просто водата и изведнъж се фърля на всичко това, тях няма да ги вземеш. Какво иска да ни каже? Когато просто идва изобилие само, не е нужно да се хвърляш на изобилието на просперитета и да изоставиш Бог. Но когато виждаш изобилието, когато идва просперитета, да, ти взимаш с едната ръка просперитета, с другата ръка държи Словото на Бог и сърцето ти е близо до Бог. И тогава Бог ще воюва за тебе.
И тогава Бог му каза, много са тия, ето тия ще вземеш. И накрая от 32 000 души войска останават 10 000. От 10 000 Бог ги намалява и те остават 300 души. И с тия 300 души, знаете ли какво стана? Бог порази врага. Халелуя! Когато просто сърцето ти не е прелепено към материализмата, когато сърцето ти просто не е прелепено към просперитета само, към благословението само, но сърцето ти е прелепено към Господа и понеже Бог казва, сърцето ти не е прелепено към изобилието, сърцето ти не е прелепено към материализмата, но сърцето ти е близо до мене и то топти за мене, именно точно за това аз ще ти дам победа в твоя живот. Точно за това аз ще воювам за тебе. Точно за това аз ще извърша неща за тебе. Когато си покорен на Бог и решаваш да почетеш Бог с всичко, да се покоряваш на Бог във всичко, виж, дори ще има моменти просто, където няма да ги разбереш. Ще има неща, които не знаеш защо се случват в твоя живот. Но това, което трябва да направиш, е ти трябва да се покориш на Господа в твоя живот. Да, ти можеш да кажеш, Господи, не разбирам защо се случва това с мен. Въпреки че обещания имаме в Словото Ти, въпреки че обещания имаме от Тебе за животът ни, аз не го разбирам сега защо това се случва с мен, моя дом. Но Господи, аз решавам да Ти се покланям, аз решавам да Ти се покорявам в моя живот, въпреки че не разбирам защо, но аз Ти се покорявам в моя живот. Хора, нужно е покорство. Когато има покорство, тогава ще видиш славата на Господа в твоя живот. Нееман, Стария Завет, Библията ни казва, че този човек е бил прокажен, болен с проказа и той чува. Едно момиче в неговото царство, там покрай него, нали, който е била пленник и чува. И тази жена казва, ако Нееман е бил еди си къде, при еди си кой пророк, при еди си кой служител, той ще бъде изцелен. И Нееман чува всички тия неща. Кой е този пророк? Къде се намира? И той открива и разбира кой е. И му казват, пророк Елисей. Отива там, където е Елисей. И отгоре на това Елисей не излиза да го посрещне. Нееман е бил човек поставен на ниво. Нееман е бил човек с власт. Въпреки това Елисей не излиза да го посрещва. Изпраща слугата си и му казва, кажи на Нееман да отиде река Йордан, да се потопи 7 пъти във водата и ще бъде изцелен. Река Йордан не е чиста река. Река Йордан не е приятна за очите. Река Йордан, никой възможен човек няма да иска да влезне в тази река. Защо? Защото е мръсна и е кална. Отива Нееман и слугата на пророка му казва, пророкът каза така, ако чуеш сега думите ми и отиваш в река Йордан и се топиш 7 пъти в река Йордан, ти ще бъдеш съвършено изцелен. Тук се искаше покорство. Сега Нееман можеше да се каже, какъв е този пророк, бе? Аз идвам. Нееман, човек с власт. Човек, който има право да отива, да арестува.
аз Нейман идвам с власт, той не излиза да ме срещне. Праща слугата си и отгоре на това ме праща в мизерна вода, в кална вода. Аз там да се натопя 7 пъти. Абе, не може ли просто да каже, поне да отида в моята страна там, в една река, бистра река, да се натопя, нали, слънцето пече малко хубаво, така да влезна в водата 7 пъти и да изляза, нали, и целен. Той трябваше да се покори. И той се покори и отиде в река Йордан. Влиза един път, нищо няма. Влиза 2 пъти, нищо няма. 3 път, нищо няма. Така 6 пъти влиза, нищо няма. 7 път влиза в река Йордан и излиза на 7-я път от реката и той съвършено е и целен. Халелуя! Тук какво ни говори? Покорството може да изцелява и тялото ти. Покорството към Бог не само ще изцелява, но покорството ще снабдява. Не само ще снабдява, но покорството ще донесе изобилието. Покорството ще донесе и просперитета в твоя живот. Халелуя! О, и с това ще завършвам. Виждаме в Филипяни 2 глава. Може ли всички заедно да се изправим и хвалението да се приготви? Халелуя! Филипяни 2 глава. И се казва така: и като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Чуйте и 9 стих. Затова и Бог го превъзвиши и му подари името, което е над всяко друго име. Така че в името на Исус да се поклони всяко коляно от небесни и земни и подземни същества и всеки език да изповядва, че Исус е Господ, за слава на Бога Отца. Халелуя! О, и като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен, даже до смърт в своя живот. Смърт на кръст. Халелуя! Исус, който е бил Бог, Той се покори. Той не е държал просто равенство с това, че Той е Бог. Но Библията ни казва, 9 стих, затова и Бог го превъзвиши и му подари името, което е над всяко друго име. Халелуя! О, когато имаш покорство, тогава идва твоето издигане. Когато имаш покорство към Бог, тогава Бог те възвишава. Когато имаш покорство към Бог, тогава Бог те прави ти да бъдеш като орел. Когато имаш покорство към Бог, Бог те прави да бъдеш орел, а орелът може да лети срещу бурята. Халелуя! О, орелът може да устоява срещу бурята и да излезе като победител в своя живот. Ето това ще извърши Бог за теб. Ето това ще направи Бог за теб. Когато ходиш в покорство, Той ще подновява силата ти, като на орлите. Халелуя! О, и ти ще летиш! И ти ще летиш на високо. Халелуя! Тогава Бог ще те издигне. Когато имаш покорство, тогава Бог ще те направи да бъдеш победител. Тогава Бог ще те направи да бъдеш глава, а не опашка. Божият народ е избъркал концепцията. Те не се придържаха към обещанията, свързано в Второзаконие. Ето за това в Съдии виждаме, че Бог ги предаде в ръката на мадиянците за 7
години. Хора, какво ще значи 7 години? Халелуя! О, това са времена, които просто минаваш. О, това означава, че не си видян да бъдеш изоставен там. През това, което преминаваш, няма да останеш там. Това е време, през който минаваш. Това е време, през който минаваш. О, това е време, през който минаваш, казах. И Давид казва в долината на мрачната сянка: ако ходя, няма да се оплаша от зло. О, това е време, през който ходиш, но ти не си видян да бъдеш изоставен завинаги. Ти не си видян да бъдеш забравен завинаги. Когато имаш покорство, това време свършва. И тогава Бог те издига. И тогава Бог дава победа. О, тогава Бог дава победа. Хайде, църкво, протегни се сега, вземи победата чрез покорство в твоя живот. О, пълна победа чрез покорство. Няма победа без покорство. О, зад всяка победа стои покорство. Зад всяка победа стои покорство към Бог. Господ е пастир мой, няма в нужда. Към зелени пасвища ме води, тихи води успокояваш ме. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Към зелени пасвища ме води, тихи води успокояваш ме. И в долината на мрачната сянка до твоя аз няма да се оплаша от зло, защото ти си с мен, Исусе. Да, и в долината на мрачната сянка до твоя аз няма да се оплаша от зло, защото ти си с мен, Исусе. Ти си с мен. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Към зелени пасища ме води, при тихи води успокояваш ме. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Към зелени пасища ме води, при тихи води успокояваш ме. Да, и долината на мрачната сянка до твоя няма да се оплаша от зло, защото ти си с мен, Исусе. Да, и в долината